Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да махнете, да изгъсите на някой приятел или враг компютъра. Почтете така. Вижте shutdown. Аз ще направя за 40. За да не избере пишете, да кажем и за да не разбере, че такова, отивате на Change Icon. Аз ще го направя тук. Ще направя снимка. Да. AB. Окей. И за да не ви нещо да направи, го блоквате. А аз без титос не го харесвам. И това е да проработи. Ако не проработи, ми пишете в дискусия.